Към Венци Стефанов, който също е част от това управление. Но понякога, въпреки че част от там масата, салфрата, изпълкома, отскоро разбира се, последната година и половина, две вече може би станаха, не му пречи да казва това, което мисли, различно мнение, провокативен, с позиции и отново атакува част от хората в управлението на народния футбол, конкретно Кирил Домусчиев, както и поръчковите съдии. Вижте какво каза Венци Стефанов за националната кауза Лудогорец, за далаверите в съдийската комисия и Марк Бата. Каква е всъщност неговата функция в родното футболно съдийство? Не искам да нападам лично никого. Просто изразявам факти. Видяхте мача Горна Оряховица онзи ден с кой играеха? С ЦСКА. ЦСКА. 0-0, да. Колко? 10 хиляди човека имаше на стадиона. 0-0 беше представено като голям успех за Горна Оряховица. Не, аз не говоря аз говоря за друго. Защото ставаше въпрос, че ще се повиши интереса на българския футбол, че по този начин публиката едва ли не като на манифестация ще се стече на стадионите, как тези хора откриват топлата вода в България, фирма, която се занимава с одит на счетоводни фирми и на тем подобни, дойде да ни каже как да правиме футбол. Дадохме и така едни добри пари, понеже ставаше въпрос за началото на полусезона. Значи, това точно ми прилича на тази поговорка. Видяла жабата, че подковават коня и тя дигнала крака. Та и нашата работа същата. Ако мачовете се играеха на собствените си стадиони, примерно събота, неделя, да кажем дори и в петък, от 2, от 3 часа, тогава, когато позволява времето, не задължително в 9:45, за да се настройва един клуб на този часови пояс и да трябва да се инвестират стотици хиляди евро да се правят някакви осветления. Не, че осветлението не е необходимо. Необходимо е, но не на всяка цена. И не точно в този момент, в който някой е преценил, че трябва да бъде по този начин. Защото по това време по-скъпи са рекламите, телевизията, която предава мачовете, взима повече пари. Хората защо да ходят на стадиона, седат пред телевизорите и това носи приход на фирмата, която отговаря за телевизионните права. А тя, що ли ми се струва, че е на един собственик на футболен клуб. Да. Което по принцип е недопустимо. Недопустимо. Виждаме, че този футболен клуб си отлага срещите и ги прави тогава, когато си иска. За едни отбори може, за други не може. Говориме за проблемите, нали? В нашето първенство направиме така, че нещата да бъдат максимално справедливи към всичките и максимално в интерес на българския футбол. На българския футбол, подчертавам. Не да правиме 7-8 бразилци българи, тогава когато не са играли повече от 5 години в България. На какво основание ги правиме? Питам и отговор не съм получил сумата и време. Те герои на социалистическия труд ли са? Какви са? Как им дават? Или на почетен граждани на Разград ли са? Почетни граждани, да. Почетни граждани. Браво. Това вече е нещо сериозно. Това вече ме кара да мисля по друг начин. Господин Стефанов, не се ли притеснявате, че сега ще бъдете обвинени за враг на националната кауза, за хейтър, че не се радвате на успехите на българския чемпион? Ако Лудогорец е национална кауза, дайте предварително да изясниме. Аз теб те уважавам, защото ти си човек с достоинство
И един път казах нещо, ти го написа, твоите началници не искаха и ти напусна телевизията. Евала ти права, дано да има повече такива като тебе. Имайте достоинство. Не може цял живот да си е така на една страна. Изкривяват се гръбначния стълб, получават се увреждания. Не е добре, вие сте млади хора. Изобщо не ме интересува кой за какво ще ме обяви. Аз казвам това, което мисля и съм убеден, че 100% съм прав. Аз нямам нищо против Лудогорец. Радвам се на успехите, дай Боже да елиминира и Копенхаген. Но не искам аз да бъда патерица или да се съобразявам с кефа на едно момченце, на един президент и да имам чувството, че съм някаква, не знам, Придатък. не придатък, а остатък. Да, подизпълнител не искам да бъда. Да, подизпълнител не искам да бъда, както каза моят колега Ганчев. Не сме ли равнопоставени? Пак казвам, защитавайте това да има български футболисти. Ето, ние го въведохме преди 2 години. Сега го има в Румъния и в Хърватска. Значи хората са видяли нещо. Ние обаче го отменихме. Защото пречиме на мегаломанските амбиции на някой човек. На гръцки голям, знаеш как е? Мегале. Пречиме на някой, дето иска да бъде много голям. Добре, бе, нямам нищо против. Имаш пари, имаш амбиции, имаш отбор. Нека бъде така. Ама да бъдем справедливи. Защо не виждам никъде никой от вас да го напише това нещо? Не ми се иска и вие да сте подизпълнители. Вие, журналистите, трябва да бъдете тези, които казвате истина. Или може би вашите началници са към подизпълнителите, дето не разрешава това нещо да се публикува. Не виждате ли? Слепи ли сте? Не може ли да сметнете? Не виждате ли, че това е в ущърб на българския футбол? Господин Стефанов, какво е мнението ви за българското съдийство? И те къде са в цялата схема в шампионата? За мен Петров така добре се справяше с работата си, обаче и на него ръцете му беха вързани. Дойде някакъв специалист, извинявам се, голям специалист Марк Бата и почнахме всичко да викаме Марк Бата каза това, Марк Бата каза това, Марк Бата каза това. Извинявайте, ама моите уважения, този човек сигурно наистина много е заслужил, обаче явно не е в кухнята на българското съдийство или пък не вижда някои неща, които не са очевидни, а са очевадни. Как едни нарушения, примерно на Мач Славия и Верея, се свират и се отсъждат до Успи или на Ботев и Локомотив еди какво си, като отидеш в Разград, трябва, примерно, я некой крак да ти се строши, я да имаш от средна телесна повреда нагоре, за да се свири нарушение. Не мисля, че Марк Бата не ги вижда тия работи. И аз му зададох въпроса на предишния матч. Той не му стана особено приятно, но аз мятам, че нещата трябва да се казват, истината да се казва в очите. Има 3-4 момчета, които изобщо не трябва да стъпват в българското съдийство. Доказани или некадърни, или зависими. Кадърни и зависими. Между другото, днес Съдийската комисия публикува официално съобщение на сайта на Българския футболен съюз, че спира правата на определени съдии за неопределено време. Естествено, имена няма, кои са, как са. Изобщо продължава едно такова задкулисие. След време може и да ги обявиме, докато разбереме, ще се окаже, че тяхното наказание е минало на някоя контролна среща през зимната пауза сега.
И там е мътна и кървава и в съдийството с зависимите рефери, както казва Венци Стефанов, и синове на бащи, защото и там нещата се предават от поколение на поколение, за съжаление.